Дорин, ако има желание, може да каже откъде се включва. Така. Днес ще поговорим за биохакинга, как да се поддържаме млади във форма по-дълго време. Включих ли се тук? Включих се. Така, опитвам се на няколко устройства едновременно да работим. Че нещо с записите не ми се получава. И така. Сега ще споделя една презентация. Съмняваме. Ще се вижда. Вижда ли се презентацията? Да. Добре. И така, добре дошли. Може да се включат и още хора малко по-късно, но започваме. 6:30 е. Краси, здравей. Ако искаш, спри си микрофона, за да си говориш спокойно. Ако имаш нещо да кажеш, може да кажеш. Да видим сега. Така. Добре, здравейте на всички, добре дошли. Вие сте тук, защото видяхте, предполагам, обявленията ми в социалните мрежи. Наскоро навърших 47. Някои от вас знаят за страстта ми в областта на здравето. И понеже вече съм в една такава зряла възраст, това става все по-актуално, как да поддържаме всъщност здравето, кондицията си и благополучието си цялостно на всички нива, ум, дух и тяло, за да сме на по-зрели години пълноценни хора, а не да зависим от някой друг. И това е една моя страст, още от ранни години, но сега с годините става все по-актуално как да поддържаме здравето, кондицията си, енергията си в висока форма и да бъдем наистина едни пълноценни хора, независимо от годините, на които сме. Ако имате някакви мисли, питания, може да пишете в чата, нещо да споделите. Накрая ще има време и за въпроси, естествено, но ето, може да пишете тук въпроси, които ви възникват по време на презентацията. А сега ще споделя първо няколко думи за това, коя съм аз и защо ще ви говоря за тези работи. Някои от вас ме познават, други може би са нови, не знам. Но накратко, аз съм Лилия Костадинова. Разбрахте вече, че съм на 47 от събота насам, от няколко дни. И откъде идва моята страст към здравето? Всъщност аз по образование съм инженер. Нямам медицинско образование, но от ранна детска възраст още имам интереси в областта на природосъобразно хранене, биоколечение и така как да поддържаме добро здравословно състояние с природни средства. Може би този интерес се е зародил от това, че още като дете имах здравословни проблеми с алергии, астма и така нататък. И това винаги ме е влечало да търся отговор на тези въпроси, как може да бъдем по-здрави и съответно чрез по-чисти природни методи, а не чрез методите, за съжаление, на съвременната медицина, които са най-вече симптоматични, поддържащи и
те са чудесни в един краен етап, когато няма какво друго да се направи, но по-добре да не се стига до там, ами просто да има една превенция, една грижа за здравето през целия ни живот, за да може наистина да сме в кондиция, да сме в добро състояние, без да се налага да прибягваме до чужди грижи, намеси и така нататък лекарски въздействия върху нас. През далечната вече 2012 основах в здравно студио в град Варна, водена от страстта си точно за грижа за здравето, с природни средства. Започнах с квантова диагностика, с хранителни добавки и впоследствие разширихме в различни други сфери, обучения. За това, защото според мен е важно човек да знае как да поддържа здравето си, а не да разчита само някой друг да му помогне, когато стане много зле и да намери едно вълшебно хапче или някаква вълшебна терапия, която да го спаси. Грижата за здравето е един продължаващ процес през целия ни живот. Не е нещо с магическа пръчица, което да направим в един миг и да си решим всичките проблеми. Какво всъщност е биохакинг? Може би сте чували този модерен термин, идваш от Запада. Хакерите, всеки знае какво представляват хакерите. Те хакват системата. В случая става въпрос за нашата биосистема, биологична система, нашето тяло, как да прилагаме различни хакове, за да може да го поддържаме в добро здравословно състояние, да имаме тонус и енергия, а не с годините съответно да ни спада този тонус и да не се чувстваме във форма и да се оправдаваме. Ами то нормално на тези години да имаш кръвно, да имаш захар или някакви други там, болки в ставите и така нататък. Тоест, какво може да направим ние, за да бъдем във форма и не защото така е модерно, ами защото просто искаме да се грижим за себе си, да въведем една философия на грижа за себе си и така, момент, само тук нещо, да приема. Добре, дошла и на Юлия. Да го приемем това като философия на грижа за здравето си през целия живот, защото както се къпем, за да сме чисти, мием си зъбите всеки ден, така и грижата за здравето трябва да е просто една ежедневна рутина. Нещо, което да влезе като ритуал в ежедневието ни, без дори много да се замисляме, а не просто за момента да направим, искам да отслабна, ще направя тук 90-дневна диета или 21-дневна диета, после ще се продължа по стария начин и ще очаквам всичко да ми е наред, но това не е резултатно, просто няма ефект, има някакъв временен ефект, след което, ако се върнем към стария начин на живот, съответно старите проблеми ще се върнат. Каква е идеята тук? Как чрез едни малки стъпки, промени всеки ден, ние да променим тялото си, да променим състоянието на ума, нивата си на енергия, за да бъдем в кондиция, да се чувстваме добре, да имаме тонус, да свършим това, което искаме, не да сме отпаднали в следобедните часове или вече да сме гроги в края на деня, да нямаме сили за нищо. Има начини това да бъде постигнато, ако искаме наистина да сме в кондиция. И на този вебинар именно ще дам и такива малки съвети, трикове, хакове, как може да го направим това чрез промяна на ежедневни малки навици. И съответно, ако имате желание, може да работим и по-задълбочено за напред в това, защото, както знаете, един навик се изгражда за минимум 21 дни. Много често хората започват, решават от утре, ще започна някаква промяна,
ще спра да ям сладко, или ще спра цигарите, или ще спра да пия, но този ден, утре или понеделник, или кога никога не настъпва, или дори да настъпи за 1-2 дена. Много лесно човек се отказва, когато няма подкрепа от някой, който е по-напред в грижата за съответния проблем или за здравето, който да го напътства и да му подаде ръка в един момент, в който той се чувства паднал общо взето и няма мотивацията и силите да продължи. Така че не е нужно да опира ножа до кокала, както се казва, за да вземем някакви мерки за здравето си. Това са ежедневни стъпки, всеки ден по малко, които да ни помагат да се грижим за себе си, да бъдем в форма и в кондиция всеки ден, да знаем какво да направим със себе си, за да се почувстваме добре. Разбира се, това не е някакво магическо хапче. Биохакингът не е само просто приемане на добавки, здравословно хранене. Разбира се, това е важна част, но това е едно умение да познаваш добре своето тяло и да знаеш как да му помогнеш то да работи по-добре. Тоест, за да познаваш сигналите му, защото тялото ни говори, не ни говори с глас, но ни дава сигнали, които е важно да знаем как да разчитаме чрез самонаблюдение, да знаем кое, кога, какво правим и как то се отразява в последствие на нашето тяло, да разчитаме тези сигнали и съответно да знаем кога, какво да му дадем най-доброто, от което има нужда, за да бъде тялото ни в кондиция, в тонус, не просто да оцелява в някаква така извънредна ситуация, да трупа проблеми и след години, трупайки проблеми, да се чудим откъде ни е дошло някаква хронична болест или друг сериозен проблем и да се стига до обикаляне по болници и различни така неприятни ситуации. Тоест, тук идеята е човек с ежедневна грижа и самонаблюдение върху реакциите на тялото си, да разбира какво е най-доброто за него, да му го дава, чрез едни малки промени, без някакви стресови големи. Защото ако решим нещо кардинално да променим изведнъж, това е всъщност доста стресиращо и може да има обратен ефект. Идеята е с малки стъпки, полека-лека човек, без да си причинява излишен стрес, да може да интегрира тези малки промени в ежедневието си, които да му донесат големия резултат в крайна сметка или едно добро здравословно състояние, да има тонус и кондиция, независимо от годините. Именно за това подходът е индивидуален, защото ние сме различни хора. Всеки организъм има своите специфики, своите особености. Няма едно универсално решение. Ако имаше, нали, ще да е много хубаво. Всички направете това и ще сте здрави, щастливи, красиви до края на дните си, но ние живеем в един разнообразен свят и всеки един си има своите особености. Да, има някои общи елементи, които са валидни за всички, но има и голяма доза индивидуалност. И т.е. тук е момента да слушаме тялото си наистина, да разбираме какви са неговите нужди конкретни и да се опознаваме, за да знаем какво да му дадем, какво ще му работи на него. Защото всеки от нас носи своята генетика. Тя не е изцяло определяща, не е на 100% определяща. Някои се оправдават с гените, нали, в семейството всичките с високо кръвно или там, или си кой си има диабет. Да, гените могат да дадат предразположеност, но дали ще се развие тази предразположеност в болестно състояние, това зависи от начина ни на живот, от нас самите. И тук е важно да осъзнаем, че здравето е наша отговорност, в наши ръце. Никой не ни е виновен, нали, гените, докторите или с какво. В наши ръце е да вземем тази отговорност и да направим това, което е най-добре за нашия организъм, за да не се
развиват такива заболявания. Т.е. от начина на живот, от средата, от това какво правим за себе си всеки ден, зависи и в какво здравословно състояние ще бъдем в момента и за напред през годините, защото решенията, които взимаме сега, ни се отразяват и за в бъдеще. Така че е важно човек да го осъзнае преди да стане прекалено късно, защото някои хора си трупат проблемите с години, а после искат за 2-3 дена да ги решат с едно вълшебно хапче, но за съжаление не става така. Ако си трупал даден проблем с години, ще отнеме известно време, за да може да се изчисти тялото от тези токсини, които е натрупало и от различните негативни последствия. Сега, на първо място ще обърна внимание на храната. Естествено, храната като един инструмент за енергия, за тонус. Разбира се, ние имаме нужда от храна. Все пак живеем в материален свят. Има единици от хора, които са успели да достигнат до там да се хранят само от слънцето, да нямат нужда от физическа храна, но 99,9% от населението на Земята има нужда от храна. Тя ни дава градивен материал за нашето тяло, дава ни витамини, минерали, полезни вещества, за да може да функционира всички тези процеси химични вътре в тялото да се осъществяват. И съответно това какво слагаме в устата си дава огромно значение за това какъв ефект ще има върху тялото и как ще се чувства то. Ако му дадем, разбира се, някаква преработена, мъртва храна, която няма ценни вещества в нея, няма витамини, няма минерали, има едни празни калории, естествено, че може за кратко това да ни даде енергия, но в последствие ще се чувстваме по-зле и по-зле, защото организма ще трябва да преработи тези токсини. За съжаление, в съвременния свят това е масово разпространено, пакетирана храна, готова, пълна с консерванти, с отцветители, подобрители и всякакви други химични вещества, които не са с нищо полезно, не допринасят, напротив, натоварват нашите отделителни и детоксикационни органи, като черен дроб, бъбреци и така нататък. Да не говорим, че освен токсините в храната, разбира се, има и токсини в околната среда, като тежки метали, замърсявания във въздуха, пестициди, хербициди и всякакъв друг вид химикали от съвременния начин на живот, които поемаме малко или много, защото ние имаме контакт с тези елементи. Дали зависи от нас, каквото зависи от нас може да го спрем, да го елиминираме, каквото не зависи, така или иначе в тая околна среда живеем, ще поемем. Затова е важно да не натоварваме излишно организма си с токсини, а да му дадем чиста енергийна храна. Храна, която ще му даде енергия, жива, с витамини, с минерали, а не мъртва храна с консерванти, с токсини, които ще натоварят организма. Ще задоволи временно глада ни, ще ни даде някакви калории, но след това ще натовари тялото да се очиства от тези токсини, които излишно сме му подали. Тоест, как може да подбираме най-елементарно храната си? Мисля, че това всеки би трябвало да го знае. Тук е вече въпрос на някаква воля, може би, на някакво желание, наистина да се погрижи човек за себе си, а не просто да нахрани тялото си, да му даде нещо, да задоволи глада си под някаква форма. Разбира се, важно е да има в менюто ни всеки ден сурови плодове и зеленчуци, прясно сготвена храна в къщи, а не някаква пакетирана, както казахме, с консерванти,
от магазина с оцветители, с овкусители. Тя може да е много вкусна за непцето, но да не дава никаква хранителна стойност на нашето тяло. Също така, другите изкушения, различни сладкарски изделия, продукти, дори на децата още от най-ранна възраст им се дават всякакви бомбонки и такива захарни изделия, които просто наистина никаква полезна стойност, едни бързи калории, след които кръвната захар играе, в първи момент си в еуфория, след това си още по-изтощен, защото захарта всъщност изсмуква ценните микроелементи от тялото, изсмуква витамините и минералите и имунитета рязко спада, когато човек консумира прекалено много захар. Ако ви се яде сладко, има, разбира се, природни алтернативи, плодове или съответно ползвайте по-такива нерафинирани продукти. Бялата захар е отрова, бялото брашно, всичко рафинирано бяло, няма нищо ценно в него. Затова варианти като кафява захар, като мед, пак не трябва да се прекалява, разбира се, с тези подсладители, но по-малко в кафявата захар, ако е истинска така, колкото по-тъмна, толкова по-добре, има в нея меласата от тръстиката, има витамините, има минералите. Тоест, наистина е важно какво подаваме на организма си, защото той има нужда от тези витамини и минерали, за да работи добре. Ако не му го осигуряваме, съответно има липси, започва здравословни проблеми на различни нива. Хидратацията също така е изключително важна. Без вода не можем, дори без храна може да изкара човек доста време, в интерес на истината, но без вода няколко дни и човек не може да издържи повече. Така че ние сме около 2/3, около 80% вода. Нашето тяло има нужда да бъде хидратирано. Може би знаете правилото, около 30 мл на килограм телесно тегло, т.е. ако, например, 60 кг, това е 1,8 литра като нормално. Пак плюс-минус през лятото е повече, но през зимата да речем, че това е окей като количество вода, което трябва да поемаме. И по-нататък ще направя една тема, между другото, за хранене според кръвните групи. Има така доста интересни там неща, защото ние имаме нужда и от протеин. Има хора, които изпадат в крайности, вегетарианците осъждат тези, които ядат месо, има други, които пък ядат само месо, почти не ядат растителни продукти. Така че това са едни, и всеки казва, това е правилното, но, както казах и преди, ние сме индивидуални хора, всеки има особености на неговия организъм, някакви заложби и тук е важно наистина да успеем да слушаме тялото си, да разберем какво за него е най-доброто. Тоест, ние имаме нужда наистина от протеин. Този протеин може да дойде и от животински продукти, които да са чисти, да не са тъпкани с хормони, с антибиотици. Това е малко трудно в днешно време. Но по възможност да се подбират по-чисти такива източници. Другия вариант е, ако не консумираме месо толкова, да си набавяме достатъчно протеини от растителни източници, като обикновено в растителните източници протеинът не е с пълноценен профил, т.е. няма всички незаменими аминокиселини. Ако искаме да ги набавяме, е добре да се комбинират зърнени и бобови, за да стане пълноценен този профил. Между другото, единствено в конопените семена имаме пълния аминокиселинен профил на незаменимите аминокиселини, така че това също е вариант. Има вече на пазара. Предлагат се конопени семена или брашно, или протеин. Така че има варианти, но с годините е все по-важно да приемаме достатъчно протеин, защото това е градивният материал на нашето тяло. Ние сме изградени от протеин, от белтък.
мускулите също. И това са органите на младостта. Трябва да ги поддържаме, а не да страдат. И аз ще кажа какъв е моя биохак за сутрешна рутина. Не казвам, че това е валидно за всички, но при мен специално сутрин това е време за себе си. Аз задължително започвам деня с медитация, за да имам спокойствие на ума и позитивна настройка. И другото, което правя, аз сутрин не закусвам. Смисъл, закусвам лека храна, като плодове, и то няколко часа след хранене сутрин. Първото нещо, което е важно човек да направи след ставане от сън, е да се хидратира. Една чаша вода с тайна температура, даже може да е леко затоплена, вече става все по-хладно и с тайната температура не е толкова приятна. Леко затоплена, за да хидратираме тялото, което след дългия нощен сън се е дехидратирало, има нужда от течности, за да се задвижат процесите в него, така че хидратацията сутрин е изключително важна и специално за себе си аз до обяд консумирам само плодове. Някои казват, закуската трябва да е най-сериозното хранене за деня. Тук не съм съгласна. Ако сте друг типаж, който сутрин има много енергия, много активен, да, може да закусвате там според желанията си, но не и с някакво тежко хранене. За мен лично това не работи. Ако ям сутрин тежка закуска, после нямам никаква енергия. Много по-добре, по-свежа се чувствам, ако започна деня си с плодове сезонни, каквито има, нали, в наличност. Специално при мен това работи, дава ми енергия и тонус. Аз не пия кафе. Някой като ме попитат, ама как се събуждаш сутрин, събуждам се така, с вода, с плодове, с медитация. Настройвам се, тялото се събужда, нямам нужда от кафе, за да го постигна. И какво друго? Още само така. Движението. Какво друго е важно? Какво друго е важно? В днешно време е все по-важно. Ако преди на хората им се налагало да се движат ежедневно, защото не са имали коли, трябва да работят на нивата и така нататък. За съжалението, новата модерна болест на века е обездвижването и седенето на бюро. Даже някои го наричат новото пушене. Защото какво се получава? Масата от хората работят на бюро, в офис, 8 часа или там 9 часа, в седнало положение, след това в колата, пак в седнало положение, след това в къщи пред телевизора, пак в седнало положение. И в крайна сметка една голяма част от времето всъщност минава в седнало положение. Това е изключително пагубно за организма. И болестта на съвремието, новото пушене или новата болест, всъщност е обездвижването и колкото и човек да се опитва чрез добавки, чрез хранене и така нататък да коригира дисбалансите в тялото си, ако той е обездвижен и няма достатъчно движение през деня, просто няма да има пълен ефект и резултат това, което прави. И как физическата активност влияе на нашето настроение, на здравето ни, на хормоните, на дълголетието ни. Влиянието е огромно. Ако има така спортуващи от вас, знаят как когато човек се раздвижи, когато излезе на разходка или когато прави някакви физически упражнения, как му идва настроението. Ако е депресиран, защото се е седял вкъщи и е мрачно и е гледал някакви неприятни новини, едно кратко така 15 минути разходка или половин час навън просто освежава главата, раздвижва кръвта в тялото, подобрява кръвообращението. Всичко това е важно, защото ние сме
Ние се захранваме от тази кръв и ако тя не циркулира, ние седим на едно място цял ден, просто няма кръвообращение, което да храни тъканите, мускулите, ставите, органите. И после се чудим защо тук ни боли, там ни боли. Тоест, това движение е нужно на тялото. Тялото е създадено за да се движи. И ако ние седим през повечето време обездвижени, това наистина има пагубно влияние върху нашето здраве. Не става въпрос тук, нали, не говоря за това да прекарваме някакви дълги изтощителни часове в фитнеса. Има хора, за които това е окей. Нали, някакво престрастяване по 1 час, но няма нужда, не е необходимо. Достатъчно е или 10-15 минути, може и вкъщи, със собственото си тяло да направим някаква физическа активност, да излезем за половин час на разходка, да отидем на танци, ако ни е приятно, нали, да ходим на фитнес, да блъскаме там или някакви специални упражнения. Всеки може да избере нещо, което на него му доставя удоволствие. Дали ще отиде в планината събота и неделя на разходка, дали в някоя градска градина ще се разходи, или, както казах, ще отиде на занимания по танци, а дори в къщи вече има толкова видеа в интернет, всеки може да се пусне в YouTube някакви практики и да следва там указанията, за да раздвижи това тяло и да може да го събуди, това кръвообращение да се задейства и да има хранене на тъканите. Защото ако нямаме кръвообращение, ако не се движат течностите в тялото ни, тъканите ни съответно не могат да бъдат нахранени, не могат да получат тези протеини, витамини, минерали, хранителни вещества, които сме поели с храната, така иначе за да го нахраним. И когато кръвта не стига до крайниците, съответно клетките и органите страдат от липси, от недостиг. Така че сега ще ви покажа една кратка практика, която може да ползвате сутрин за събуждане на тялото, вместо кафе, освен водата. Това е една много хубава, интересна практика, която е бърза за няколко минути. Сега да видим дали се виждам. Ако се виждам добре, ще ви покажа за какво става просто. Това е за раздвижване, практика за раздвижване на лимфата. Защото, кръвта има сърце, има помпа, мускул, който да я изпомпва. И въпреки това пак на тялото му е нужно движение, защото само сърцето не е достатъчно. Трябва все пак мускулите да се включат. Но лимфата няма помпа, а тя все пак очиства тялото от токсините и лимфата я раздвижваме с движението на мускулите, с дишане и с потупване по тялото. Сега ще ви покажа как да се събудите и да раздвижите лимфата. Може да разкриете ръцете, да ги загреете и започваме с потърпване по ключиците. Тук има така едни клапи на ръка и след това потупване. Да се отворят тези клапи, за да може да се освободи потока на лимфата. Тя тече от крайниците към центъра, където се обработва и се изхвърлят токсините от тялото. Съответно, от другата страна по същия начин разтриваме, потупваме да отворим тези лимфни клапи. След това преминаваме на врата. Тук тези мускули разтриваме. Обикновено врата е много стегнат от стоенето на бюро и на компютър по цял ден. И потупваме отново, да отпуснем тук мускулите, да тръгне лимфата. От другата страна по същия начин разтриваме и потупваме. След това минаваме към тук предмишницата малко, към прехода към гърдите, разтриваме, потупваме отново и от другата страна по същия начин разтриваме и потупваме. Минаваме към стомаха, да освободим тук лимфните възли, разтриваме, потупваме.
Може да разтрием малко бъбреците отзад. Там е жизнената енергия, според китайската медицина. Там с потупванията по-внимателно. Аз лично предпочитам само да разтривам, защото все пак бъбреците ми трябва силен удар върху тях. Но след това преминаваме към сладините тук, тези лимфни възли. Потупваме и минаваме към отзад. Не знам колко се вижда, но зад коляното. Разтриваме по същия начин и потупваме. Това просто за няколко минутки. Накрая завършваме с много хубаво разтръскване. Може и така. Малко подскоци, да разтръсем цялото тяло, за да тръгне лимфата. И за тонус и енергия, като горилите, по гръдната кост, тук е тимусната жлеза. Тя отговаря за тонус и енергията. Не случайно горилите преди битка се бият по гърдите. Именно това е с цел за енергизиране, за тонус. Ако някой от вас направи с мен, може да сподели как се чувства. Разбира се, може да се удължи тази практика с повече потупвания по ръцете, по краката, но и съкратения вариант също върши работа, особено сутрин, ако нямаме време за друго, за по-сериозна гимнастика. Как ви се стори, ще се радвам да споделите и дали смятате, че може да приложите нещо подобно в ежедневието си. Така, аз преминавам нататък. За съня ще поговорим. Важен ли е съня? И колко е важен? Според вас важен ли е съня за нашето добро здравословно състояние? Ами, ако на млади години човек не се замисля и може да прекара там цели нощи без да спи, по купони и така нататък, след едни години, супер радвам се, Танче, че ти харесва това с потупването. И съня е изключително важен, защото в крайна сметка ние имаме нужда от минимум нормално, всъщност 7-8 часа сън, за да може организма да си почини, да се възстанови, това тяло има нужда от релаксация, от детоксикация. Така сме устроени. В крайна сметка имаме нужда от сън. Ако без храна може да изкараме месец, ако без вода, да речем, може да изкараме 10 дена, без сън доста по-малко време всъщност човек ще изпадне в някаква психоза и няма да е на себе си. Така че в крайна сметка дори няколко часа липса, недостатъчен сън на денонощие дават огромно отражение върху здравето и върху състоянието за дни наред. И този сънен дефицит трудно се наваксва, така че е добре човек да си осигурява като някакъв абсолютен минимум 6 часа в денонощието и това ако е много здрав, така стабилен сън. Но оптималният вариант е 7-8 часа. При някой може да стига и до 9, но не повече от 9. Тоест, здравословната среда е между 6 и 9. Най-добрият вариант е 7-8 часа пълноценен сън. Ако пренебрегваме съня, това има доста сериозни последствия върху нашето здраве, защото първо мозъка има нужда от почивка, той цял ден е мислил, чудил се, изпадал е в някакви стресови ситуации, мислил е за проблеми и така нататък. През нощта мозъка е важно да изключи, да си почини, да се очисти. Тогава става очистването, защото той хаби страшно много енергия през целия ден и през нощта, когато изключва, той може да бъде почистен. Има си специална система. Преди години казваха, че няма лимфна система в мозъка. Всъщност има глимфна система. Т.е. има си система, която очиства мозъка и това става по време на сън през нощта. Почивка, когато на мозъка не му се налага толкова да мисли, да решава проблеми и така нататък. Също така, не само мозъка, но и цялото тяло се очиства, регенерира се. През деня ние сме в
работи симпатиковата система, нервна система, ние сме в под напрежение, имаме да свършим задачи, нали, тонуса ни е висок, но в тези моменти организма не може да регенерира. Кога регенерира? Когато сме в спокойствие, отпуснати, тогава се включва парасимпатиковата нервна система и тя отговаря за почивка, за регенерация на тъканите, за лечение и така нататък. Тоест, ние си имаме една цикличност, която има нужда да спазваме, за да бъдем във форма. И ако пренебрегваме съня, някои казват от сън спомен няма, нали, ще спим като умрем, но всъщност това е изключително вредно за здравето и си носи своите последствия. Освен на здравословно ниво, като цяло, хората, които се опитват да отслабнат, трудно биха го направили, ако пренебрегват ролята на съня. Защото когато организма не се е заредил, не се е починал и не се е заредил с достатъчно енергия, през нощта той се опитва да компенсира и обикновено тогава гладът е много засилен. Човек търси някаква храна, с която да компенсира недостига на енергия от недостатъчния сън и обикновено посяга именно към най-вредните храни, сладко, захарни изделия и така нататък за бърза енергия. Така че колкото човек повече се е отпочинал, колкото се е наспал и се възстановил, толкова по-малко нужда от храна ще изпитва и най-вече от вредна храна, както казах. Тогава по-лесно ще може и да отслабне и да влезе във форма. Да се хидратираме много е важно. Ролята и на мелатонина за хормоналния баланс. Какво да направим? Защото това е една цикличност на хормоните. Когато сме под влияние на много стрес в ежедневието си, може да ни е трудно да заспим. Също така липсата на слънчева светлина през деня отново нарушава тия циркадни ритми на нашия организъм. Едно време хората са ставали със слънцето, лягали са си с залеза, а днес имаме екрани, имаме телевизори, телефони, компютри и това нарушава нашите естествени ритми, държи ни будни до късно, превъзбужда тази синя светлина от екраните, превъзбужда нервната система и заспиването става все по-трудно. Съответно, когато организма не си е починал, не е релаксирал, хормоните на стреса се увеличават и това става един порочен кръг. Започва оттам нататък, нали, метаболитен синдром, хормонални промени, така, ходене по лекари, което няма нужда да се случва да се стига до там. Просто една хигиена на съня, да си осигурим без превъзбуждане, без екрани поне 1 час преди сън. Без вода поне 2 часа преди сън, за да не се налага, нали, нощни ставания, да се ходи туалетна и без храна поне 3 часа преди сън. Защото може би на всеки му се е случвало с някаква парти да се натъпче, да си легне, но това в крайна сметка не води до добър сън. Също така и алкохола, не съм го написала, но ще вметна за алкохола. Сега някой казва 1-2 чаши вино, здравословно, за сърцето и така нататък. Ще ми помогне да се отпусне, да спя по-лесно, но това е една измамна отпуснатост, едно измамно спокойствие. Всъщност алкохола не ни дава възможността да се наспим и да регенерираме пълноценно, защото той ни приспива, да, отпуска нервната система, но всъщност кара детоксикационните органи да работят на макс, черния дроб, бъбреците, натоварва ги излишно, защото те все пак трябва да отстранят този поет алкохол от организма. Така че всяко нещо с мярка, не казвам въобще да не употребявате алкохол, но за мен редовната употреба всеки ден 1 чаша вино или така, или ракийка или нещо си граничи малко с битов алкохолизъм. Някой може да се обиди, но това е моето мнение. Аз лично употребявам по празници. Разбира се, като имаме някакъв повод, седнем на трапезата, ще си кажем на здраве, но това не е нещо, което да бъде употребявано всеки ден.
регулярно, нарушава качеството на съня и просто води до едно измамно отпускане. Това е просто едно бягство от реалността за мен. Ако човек има нужда от алкохол, за да се отпусне, значи има проблеми, които не може да реши, прибягва. Просто това е едно средство. Да, може за момента да свърши работа, но не е това цялостното решение. По-скоро е добре човек да си направи един ритуал за отпускане преди сън. Аз лично си правя вечер около 15-20 минути такъв разтягащ комплекс енергийни упражнения, които разтривам тялото, отпускам мускулатурата. Може да си направи някой кратка медитация или всеки както си го усеща, да слуша някаква хубава музика в интернет, да си пусне, за да настрои мозъка на вълна отпускане, почивка и да подготви тялото за регенерация. Ако имате някаква вяра, може да си кажете молитва преди сън, това също върши работа. Просто да извикате от това състояние на спокойствие и на релаксация, а не с хилядите проблеми, да си легнем в леглото, тогава трудно ще заспим и трудно ще си починем наистина, защото мозъка продължава да препуска и да пресмята и да се чуди как ще реши проблемите, но през нощта това няма да стане. Също така е много важно да стаята, в която спим, да е затъмнена, да няма светлинки от телевизори, от рутери, от различни устройства. Добре да няма Wi-Fi в спалнята, защото това са едни електромагнитни вълни, които нарушават нашето... Ние също сме електромагнитни същества и това са едни влияния, които не са много позитивни, така че добре е, примерно, рутера или да е в друга стая, или да се изключва през нощта, да нямаме телефони до главата, изключително вредно. Тези вълни, които са на мобилните телефони, пречат на дейността на мозъка и на почивката, така че всякакви устройства далеч от вас, затъмнена стая, штори, ако трябва маска за очи, за да си осигурите тези 7-8 часа качествен сън и да сте отпочинали и във форма, в кондиция на другия ден. Изключително важно. И продължаваме с ума и с спокойствието. Защо те са важни за нашето благополучие, благосъстояние, за нашето здраве? Много хора може би смятат, че грижата за здравето се ограничава само до физическо здраве, но за мен това не е така и през годините съм го установила. Ние сме сложни същества, ум, дух и тяло. Всичко в нас е взаимосвързано. Умственото ни състояние влияе на физическото ни състояние, както и обратното. С какво храним физиката си влияе и на настроенията ни. Това е една дълбока тема, някой друг път. Но, какво е важно за спокойствието на ума? И сега много хора, това съм го чувала от клиенти, пациенти и така нататък, че ходят по доктори, те не могат да им кажат откъде им идват проблемите и казват от стрес. И никой не вярва, но реално нещата наистина могат да стоят така. Да, може и да има моменти, в които медицината да не успява да открие точната причина и тя обикновено рядко я търси. В повечето случаи съвременната медицина, за съжаление, се е фокусирала върху туширане на симптома. Имаш високо кръвно, ето ти едно хапче, тук да ти свали кръвното. И ще го пиеш цял живот това хапче. Ама никой не ти казва как да си промениш начина на живот, никой не търси защо това кръвно се е вдигнало, какво е станало, какъв стрес си преживял, как живееш, как се храниш и така нататък. Или имаш диабет, ето ти тук едно хапче за захарта, диабет тип 2 или си би инсулин и така нататък. Но какво е станало, какво е довело до там? Никой не търси, никой обикновено не дава съвети за това как да променим живота си, мисленето си. Нали, не само храненето, вече говорихме за храненето, но
има огромна връзка между състоянието на психиката ни и физическото ни благополучие. Ако вземем буквално на физическо ниво как стреса блокира обновяването на клетките, както споменах и преди малко, стреса ни вкарва хормона кортизола е в вихъра си, вкарва ни в режим бий се или бягай. Защото още от древни времена, когато е трябвало да бягаме от хищника в гората да ни изяде, включва се този хормон, изтласква кръвта към крайниците, към мускулите, за да имаме сила да бягаме. В днешно време не ни гони тигър или там някой друг хищник, но тялото реагира по същия начин. И когато стресът ни е висок, кратковременният стрес е нещо полезно, само да вметна. Защото той активизира функциите на тялото. Но когато това продължава дълго време, т.е. съвременният човек изпада в един такъв хроничен стрес, гледа някакви неприятни новини, оплаква се там на работа, шефа му или в семейството проблеми. И този хроничен стрес активизира постоянно тази реакция бий се или бягай. В този момент, когато е активизирана тази реакция, тялото не може да регенерира, не може да се храни, не може да се възстановява. Тоест, той има нужда от спокойствие, за да може да регенерира. Ние естествено през деня извършваме някакви задачи. Казахме, симпатиковата нервна система е активна. Ние сме в висока енергия, в кондиция. Но когато тялото изразходи тези запаси, той има нужда да се възстанови. И това става в моментите на почивка. И когато ние не си даваме такива моменти на почивка, хормоните на стреса циркулират в тялото, органите не могат да се възстановят. И оттам във времето това натрупване създава тези хронични болести, блокажи, болешки и така нататък. И човек издържа. Този организъм доста издържлив, може да трупа с години едни проблеми, но в крайна сметка ще се срине, ако не направи нещо, за да промени това. Вече модерни разни термини, българския вариант е прегаряне или бърнаут. Това, когато човек е бил дълго време под напрежение, на педал, действа, върши 1000 задачи, но не намира време за себе си, не отделя време за почивка и за регенерация. В крайна сметка настъпва един момент на срив, в който организмът, тялото каза просто не мога повече и сега се разболяваш, лягаш тук и почиваш, защото няма на къде повече. Така че не е добре да се стига до там. Добре е да се грижим, както споменах и преди, ежедневно с малки стъпки, с малки навици за регенерацията на тъканите на клетките си. Да си даваме време за почивка, да успокояваме ума. Защото, разбира се, проблемите са част от ежедневието си, но ежедневието на всеки един човек, но ако сме наясно, че точно в момента тая нощ или тая вечер няма да ги решим, просто може да дадем сигнал на ума да се успокои, че утре ще помислим за това. Има различни техники, било то чрез медитация, било то чрез дихателни практики. Тук ще ви споделя за как да дишате в момент на стрес. За да изключите симпатикото и да включите парасимпатиковата нервна система. Това става, когато издишването е по-дълго от вдишването. Също така, ако човек примерно има паник атаки, различни такива пристъпи на тревожност, по този начин, ако диша два пъти, да речем вдишваме до 4, като броим до 4, като е важно да се диша с корема, да вкараме въздуха надолу към коремната област. Това масажира вътрешните органи, успокоява, помага за сваляне на кръвното, за по-добро храносмилане и така нататък. Вдишваме, броим до 4, издишваме, броим до 8. Има различни техники, но това е най-простото, което може да приложите, даже ако може да удължите издишването още повече. Ако ви е трудно от начало, може да спазите това правило: вдишване на 4, издишване, броите до 8.
А с времето, когато го усвоите, може да удължавате още повече издишването. Колкото е по-удължена тази фаза на издишване, толкова повече се успокоява, рестартира се нервната система и това напрежение спада. Обратното, ако искате да се активизирате, ако сте прекалено заспали, се правят кратки, интензивни, бързи вдишвания. Но в случая тук говорим как да успокоим ума, да изчистим стреса. Това се прави именно чрез такъв тип дишане, коремно. Вдишваме, броим до 4, издишваме, броим до 8. Или другия вариант е квадратното дишане. Вдишваме на 4, задържаме на 4, издишваме на 4, задържаме на 4. Това също е така нареченото бокс или квадратно дишане, поравно. Но идеята тук е да съкратим момента на вдишване и да увеличим момента на издишване. Това включва парасимпатиковата нервна система и започват регенерационните процеси в организма, успокоява. Така че може да се сетите в момент на нервно напрежение за такъв тип дишане. Също така, как да започваме деня си? Аз споменах и преди, че моят ден задължително започва с медитация. Това е просто една настройка на ума. И когато по някакви причини през последните години, може би почти не пропускам, защото просто съм видяла разликата, когато по някакви причини нямам време да го направя. Денят ми не протича така добре, както когато съм си направила сутрешната настройка. Ако за вас е нещо друго, може да е дневник за благодарности, практика за благодарност, може да слушате нещо позитивно. Не всеки, нали, е склонен или му се отдава медитацията. За мен това е едно чудесно лекарство за ума, спокойствие, зареждаме с енергия, даваме много енергия през целия ден. Някой казва, че медитацията, 20 минути качествена медитация се равнява на 2 часа сън. Може и да е така, но в крайна сметка наистина аз се чувствам много по-енергизирана, много по-спокойна и способна да понеса всякакви така изненади и дори предизвикателства, които ми поднася деня. Така че сутрешната позитивна настройка, било то чрез практика за благодарност, за най-елементарните неща, които имаме. Просто може да си имате едно тефтерче и да си записвате сутрин 3 до 5 неща, за които сте благодарни. Да се радвате и на малките неща, за това, че имате покрив над главата си, че имате храна на масата си, имате близки хора, на които да разчитате. Може да намерим десетки, стотици неща, за които да сме благодарни, но дори само от 3 до 5 да посочите. Това просто превключва мозъка на друго ниво, вместо да мислим само за проблемите, а да виждаме и да оценяваме позитивното и хубавото в деня си. И също така през деня, ако има твърде много напрежение, твърде много задачи, намирайте си време за микропочивки. Много важно, ако работите на компютър пред екран, минимум на всеки час да станете да се разходите за 5 минути, да раздвижите това тяло, дали такъв тип подтупване или някакъв тип разтягане, упражнения да направите, да излезете, да видите слънцето на терасата, да вдишате малко въздух, 5 минути дихателна практика от този тип, който споменах. Всичко това рестартира, дава нова енергия, рестартира ума и ни дава спокойствие, съответно да може да се справим с предизвикателствата на деня. Така че мога да завърша с една сентенция, че когато умът се успокои, започва истинското подмладяване и това е една важна част от нашето ежедневие. Не бива да го пренебрегваме. Мога да спомена, тук има и друга крайност. Ако човек се е фокусирал твърде много върху физическото, дори в някаква крайност да се грижи за физическото си здраве, това да му причинява стрес, няма да има пак добър резултат. Тоест важно е да обърнем внимание на всеки един аспект от нашето човешко същество. Както грижата за физическото, така грижата за ума, за душата,
Всичко това е важно. Нашето умствено състояние е от огромно значение. Само ще спомена тук психосоматиката, има си цяла наука. Психолозите се занимават там по-подробно, как определени емоции предизвикват определени болестни състояния в тялото, така че е добре човек да не задържа дълго отрицателните, негативните емоции в тялото си, по-бързо да ги преработва и да се насочва към позитивното в живота, да оценява това, което му е дадено, защото ние сме малко разглезени. В интерес на истината, живеем така, съвременната цивилизация ни дава много удобства, дава ни изобилие от неща, които ние сме свикнали с тях и в крайна сметка забравяме да ги оценяваме, но за един човек, който е на улицата, който няма храна, няма дом, това ще е някакъв супер лукс, но човек е устроен така да иска винаги още и още. Така че е важно да не забравяме да сме благодарни за малките неща, да оценяваме това, което има към момента. Винаги може да искаме още, но това да не е някаква болна тема, която да ни причинява стрес, а просто полека-лека с малки стъпки да работим върху себе си, за да сме в кондиция, в тонус, да имаме енергия за напред. Така, и като едно обобщение, какво е така, тук само да... Като едно обобщение, какво е важно за нашето благосъстояние. Може да споделите и вие дали, тук само в TikTok да си цъкна, дали ви беше полезно това, което споделих, важността на храната, на движението на тялото, на спокойствието на ума и защо грижата за себе си всъщност е най-големият акт на любов, особено когато сме на едни години след 40, ключово значение. И не само любов към себе си, защото тя също е важна, но дори и любов към близките, защото ако човек не се грижи за здравето си и очаква на стари години някой друг да го гледа, не винаги може да стане така. Така че грижата е в наши ръце и това е акт на любов към себе си и към близките, да не сме в тежест на никой, да сме в кондиция, в тонус и да може да се грижим сами за себе си до дълбока старост, да не сме зависими от никого. Може да споделите в чата или да си включите микрофона, кое от изброените ви хареса, кое може да приложите, което смятате да приложите от тук нататък, дали дихателна практика, дали потупване, дали медитация, движение, или да споделите вие самите какво правите за себе си, за своето здравословно състояние. Аз ще ви споделя каква е следващата стъпка от тук нататък. Ако смятате, че имате нужда от подкрепа, аз съм на среща. И това, което планирам към края на месеца, да стартираме едно 3-седмично предизвикателство, как да си върнем тонуса и енергията с природни средства, в което предизвикателство всеки ден аз ще давам различни напътствия, различни методи, които аз самата прилагам и споменах тук, кратки упражнения, медитации, кратки такива настройки умствени и също така напътствия за здравословно хранене, как да ползваме природни средства, билки и хранителни добавки, за да поддържаме тялото си в кондиция, защото, както казах, ние сме ум, дух и тяло, трябва да се грижим поравно за всяка част от нашето човешко същество, да дадем на физическото тяло това, от което той има нужда, за да бъде в тонус и енергия, да се погрижим за спокойствието на ума и да дадем и позитивизъм на душата, за да може цялото ни да бъде в хармония. И всичко това ще бъде на една специална цена за присъстващите тук, които са записали за вебинара, вместо 99 на 59
лева. Ако на някой му е интересно да получи повече информация или да се чуем, може да ми се обади, има посочен телефон, може да ми пише налично 0889 489 731, ще го кажа все пак, защото в крайна сметка възрастта не е присъда, а енергия, която ние поддържаме с изборите си всеки ден и с малките крачки, които правим за себе си всеки ден. От това зависи и настоящето, и бъдещето ни. Всеки от нас може би има примери около себе си за хора с възрастни родители, които не са в много добро състояние и се налагат някаква форма да се грижат за тях, така че това не е приятно нито да ни се случи на нас, нито пък ние в един момент да сме от другата страна, ако искаме да сме в кондиция. Независимо от годините е важно да правим тези стъпки, тези малки стъпки всеки ден, малки избори, осъзнато, за да имаме тонуса и енергия, да си живеем живота, въпреки съвременните условия, въпреки токсините в околната среда и в храната. Има начини да се пречистим и именно за това ще говоря в предизвикателството, как в нашите ежедневни малки навици, които може да вкараме, за да бъдем наистина в по-добро здравословно състояние. Ако някой иска да сподели нещо или има въпрос, съм на среща да поговорим. Беше ли ви полезно? Нещо ще си вземете ли от това, което споделих до момента? Може да си включвате микрофоните, ако решите да говорите, или може да пишете в чата, както ви е удобно. И тук така, в TikTok също, ако има, може да коментирате как ви се струва информацията, която споделих. Някой има ли нещо да сподели или да се ориентирам към приключване на срещата. Вие също ще ми е интересно, ако вие правите нещо за здравето си, какво правите към момента, как се грижите за доброто си ментално, физическо, емоционално състояние. Ще се радвам да споделите опит. Знам, че има хора тук от публиката, които също са на тази вълна и също имат своите методи, хакове и навици, които да ги поддържат в добро състояние. Може да се включи някой желаещ да сподели какви са неговите методи. Или дали нещо ново казах, или всичко беше старо известно. Има ли нещо ново, което ще приложите, или всичко е добре познато. Да, наистина нещата не са... Не става въпрос за нещо революционно тук. Тук става въпрос за елементарни навици, които човек може и да ги знае. Въпросът е дали ги прилага, дали прави нещо за себе си или просто знае, но не прави нищо, защото за момента е добре и нищо не го боли. Но това не означава, че не трупа някакви проблеми в тялото, които след време ще се проявят под някаква форма, ако продължаваме да пренебрегваме някакви малки сигнали, някакви малки червени лампички, които светват, но понеже сме окей, горе-долу продължаваме по същия начин. Така че е важно да слушаме тялото си, да слушаме интуицията си. Има начини, по които да разберем какво точно иска тялото ни, какво ни казва, и това ще го застъпя по-нататък в обученията. Как да откриваме какво е най-добро за нас самите. Има такива начини. Чрез тестване тялото си казва. Тялото си казва от какво има нужда. Само да има кой да го чуе и да го слуша и да прилага съответно.
да опознаваме себе си и да разбираме какво е най-добро за нас. За нас самите. Ще изчакам още 2-3 минутки и ако няма някой... Здрасти! Здрасти! Аз да се включа за кратко, Лили. Да, заповядай. Не можах още в началото всъщност да хвана. Просто исках да кажа, че много приятно, много всеобхватно си го направила, много добри напомняния. Това с масажчетата, нали, пак казвам, че на мен много ми допадна, защото, примерно, аз в момента не мога някакви, кой знае какви силови упражнения да правя. Така, сега съм в един такъв период. Да. И така, че на мен това ще ми е много полезно. Ще си го вкарам в ежедневието. Супер. Радвам се. И в общи линии, да, има някои други неща, които аз си ползвам, нали, примерно когато имам за отработване някои емоционални такива моменти. Аз, примерно, си предлагам техниката за емоционална свобода. Нали, тя е пак с потупване на определени такива акупунктурни точки. Да, чудесно. От много отдавна всъщност започнах да се занимавам, после прекъснах, от скоро време така пак си го вкарам време на време, по мой си начин, вече съм си заработила мой си начин. Супер. И така много, много добре, много систематизирана е информацията по приятен начин. Я предаде и аз също бих посъветвала хората да не чакат да стигнат до момента бърнаут, защото оттам насетне вече става по-трудно, нали, човек да се възстанови. И аз имах такъв период, в който доста бях изморена, не съм си правила такива малки почивки, много на макс, с деца, домакинство, нали, да мога и да работя. И мозъка ми буквално прегоря, аз вечер не можех да спивам от мисли, да мисля, кое как да се случи, какво да се случи и така. Да не влизам много в подробно. Да. Ами така е, да. Благодаря ти, че сподели. Наистина това е така масов проблем на съвременния човек. Твърде много ангажименти, твърде много в ума. И трябва да намираме начини да успокоим този ум. Ти си намерила тази техника, аз също съм я ползвала частично. От време на време, като видиш зор, човек работи, върши много добра работа. За мен лично ежедневната медитация също така носи огромна полза. Всеки може да си намери някакъв метод, някакъв хак, който да прилага, да успокои препускащия ум, който мисли за проблеми и за една камара неща, но наистина ако не... Много добре го каза, просто човек трябва да прилага, защото знаем, имаме толкова много знания и накрая като не приложим, просто всичко губи смисъл. Абсолютно. И аз се уча да прилагам, уча се още да прилагам. Да. Успех на всички пожелавам тая насока. Благодаря ти за включването. Благодаря много. Моля. Включвам се. Чао, лека вечер. Чао, лека вечер. Благодаря и на Юлия в коментар е написала, че е полезно и наистина малките неща, които ги знаем, но не ги правим и чакаме да стане зле, за да започнем да ги правим, е по-добре да не чакаме да стане зле, а наистина да започнем полека-лека. Такива малки 3 минути, 5 минути, било то потупване, медитацийка, тез или някаква друга разтягане, гимнастика. Аз също ползвам доста от някои упражнения от цигуна, китайската гимнастика, енергийната медицина. Имаме много инструменти, наистина. В нашия свят имаме достъп до информация огромна. Не сме като в миналото ограничени в книгите, в библиотеката. Имаме достъп до информация. Въпросът е тук в постоянството и в прилагането, наистина. Именно за това аз планирам да направя един такъв тип менторска програма, която да бъде в по-дългосрочен план. Освен това предизвикателство 3 седмици, защото както знаете 21 дни, цигуна е нещо уникално, много, много полезно. 21 дни минимум е необходимо за изграждане на нов навик. Когато ние го интегрираме,
в ежедневието си, то вече става просто без да се замислим. Но когато го знаем просто, но не го прилагаме, защото не е наболял проблема, не се е стигнал до там да ножа да опре до кокала, по-добре да не се стига, как го казвам. Човек го знае, но не го прави, защото може и да продължава все още. Идеята е човек да си ги вкара тези малки навици в ежедневието и просто да не се замислям и да ги прави, за да бъде в кондиция. И аз така преди години, повечето през целия ден на бюрото, после в колата, занимавах се и с добавки и така нататък, обаче пък нямам достатъчно движение. И в един момент усещаш как се схващаш от най-малкото нещо. И случи ми се един ден преди 10 години просто да се извъртя рязко. И такъв спазъм получих отзад на плешката, че просто дни наред, месеци наред не можех да се оправя в интересни си. И да видиш как, като ми опря ножа до кокала, аз почнах да си правя всеки ден упражнения. И не си лягам вечер без да си направя упражненията. Без да си разпусна, да си се самомасажирам, да си... Това, което правихме и цигун в студиото, имахме групи, събирахме се там преди време. Нали, вече няма такива занимания на живо, но имах практики, знаех упражнения, да речем, но не ги прилагах редовно. Обаче в един момент, като ме заболя, да видиш как започнах аз да прилагам редовно и може да си лягам късно вечерта, няма значение колко късно, аз не си лягам без да съм си направила упражненията, да разпусна, да освободя напрежението от мускулите и защото искам да съм подвижна, искам на другия ден да съм в кондиция. И така, т.е. не е нужно да опира ножа до кокала, за да започнем да правим нещо за себе си. По-добре е да вкараме тези малки навици в ежедневието си, да можем да сме в кондиция дълги години за напред. Така че, както каза Танчето, трупаме ни информации, методи, начини. Въпросът е какво прилагаме. Да си обърнем внимание, защото ние сме си най-ценните и най-важните. И ако ние не сме добре, нищо около нас няма да е добре. Ако нямаме енергия за нещата, които искаме да случим, няма да ги случим. Ще се ядосваме все повече и ще затъваме в негативната така страна на живота, което не е окей. Така че надявам се да ви е било полезно това мое напомнене. Споделих за предизвикателството, което планирам, за да може това да си го напомняме, да си го вкараме в ума и също така за един вид менторска програма, в която ще имаме редовни месечни срещи, ще коментираме вече индивидуални казуси и така нататък. Ако на някой му е интересно, има нужда от някой, който да го побутва, ментор, който да го насочва в тая посока на грижа за себе си, съм на среща за обсъждане на тази тема, за въпроси. Имате ми телефона, имате ми социалните мрежи, може да ми пишете или да ми се обадите, както прецените. На разположение съм за съдействие, за работа върху себе си. Ако имате нужда понякога имаме нужда от другарче, което да ни държи отговорни било то в грижа за себе си или някакви други задачки. Аз самата усещам по себе си в друго отношение, да речем, че аз съм фокусирана в грижата за здравето, но в друго отношение имам склонност да отлагам някои неща и е добре, когато има кой да ме побутва от време на време, да ми дава така насока. Надявам се да ви е било полезно и ако няма други въпроси, ще се ориентираме към приключване на тази среща. Много благодаря. Някой друг? Благодаря, беше супер. Приятна вечер. Благодаря ти, Енчо. Ще се побутваме. Добре, Танче. Радвам се, че ви беше полезно и ще се чуваме, ще се виждаме и за напред. Някой друг, ако има да сподели, ако не, това е от мен за днес. Благодаря за сърчицата
И до скоро ще се виждаме отново. Приключвам тук и в ти. Лека вечер на всички. Лека вечер. Лека и приятна вечер. Много, много благодаря ви. Благодаря ти, Краси. Беше чудесно. Всичко. Радвам се. Благодаря от сърце и лека вечер. Благодаря. Успех напред. Благодаря и на вас също успех в грижата за здравето. Благодаря. Жива здрава. Живи здрави. Живи здрави всички да сме. Дай Боже. Дай Боже, да. Как да го приключа този лайв в TikTok?